Сега толкова забавление да запалим един фенер и да отлетим, да имаме късмет. Ай, сега запали къща. Ако стане пожар, не съм аз, той вече се отдалечи на 50 метра. Една лястовичка тази се блъсна в балончето. Дай бипът. Колко голяма ще пораснеш в басейната? Ехе! Здрасти, аз съм Асен. Асен от Майлата съм. Ходих до Джамбо, магазин Джамбо. Купих хладилна чанта, обаче имаме пак проблем. Вижте какъв проблем. Ето е хладилната чантичка. Слагаме си биричка, тук си има водопадчета, водопадчета, има си палуми, как се каже? Ананаси си имаме, човек, ето ананаси. Слагаме си го тук. Обаче на мястото на хладилната чанта не влиза. Сега трябва или да отрежа стъклото отвътре, или рамката отвътре, където държи скоростната кутия. Все пак съм хирург и съм пластичен ортопед. И сега ще запаля триончето, ще си го отрежа, да мога да си вкарам хладилната чанта, защото ламарината не е толкова важна, колкото студената напитка, като си жаден през лято. Аз съм двигател V6 BMW, батко. Тая тараба ще ни трябва за спирачната система, защото все пак тук съм направил ръчна с помпа. Тая помпа обаче ще сменя, ще сложа помпа от Honda. Дадена от румбата, където се занимава само с хонди на части. Хонди. Спирам, дърпам котвата. Тръгвам, пускам котвата. Тук ще има волана, тук съм срязал малко технологичен отвор, съм направил на захвата на рейката, за да може самата рейка да не е насочена към купето, а да се завърти пръта нагоре, за да мога да хвана волана така. Тук ще сложа един лагер с една скоба, през носача, през джантата ще минава да си го хвана. И тук хидравлика няма да има, обаче пък то няма да има и двигател, ще е малко по-лесничко. Тук ще свържа този габарит, така ще минава през рейката, за да може като завърташ надясно да къса кабела и седа сме в ремонт. Там се пара. Трябва да включвам да почва да режа батко. Ей, много съм добър, ей, гледай. Направо, дай ми хладилната чанта. Не тая чанта, бе, не тая ч... Опа! Гледай. Тази река е, изпуска масло, трябва да е... Да е тук, да е такова, бе. Да е прати на ревизия. Ако скочаш си на мокра краката, ама аз тази съм та реката. Отваряме, вземаме си бичката. И запаляме. Ей, да не кажеш после, че не съм мокра краката, бе. Здрасти, психолошки. Само ще го застопорим по някакъв начин. Здрав, слоем бар плота, да направим чекмедже там. Спанчички, такива неща. Не сме сложили дърветата, защото така или иначе трябва да го боядисаме сега. Почваме да го подготвяме, да го боядисаме. И после като направим вътрешния винил, направо слагаме дърветата на една края и тогава лакираме. Гледай, бройата падна сама. Отвърката... Ей, тая отвърка колко я търсих, човек, в предния път още не. Да кажем с богом на лъвчето, тигърчо, защото трябва да го разлепяме. Почваме все пак да отглотваме колата за боя. Цунка, айде чао. M46. Мисля, че ще е добре. Thank you.
Кренитовете, да не си помислите, че ще ги оставя. Ще разобухотвам предната броня, за да може като е бодисъм да няма после облепене. Ще махна ножа, триончето долу, не знам какво да му викат. Тук ще махна скаричката, за да може да бодисъм по-малко, да не е облепен, по-бързо да стане, по-бързо. Тук всеки права отверка, кръстата отверка, торчче 30, торч 25-тичка, което имам в сервизата, което завивам. Гледай, ножа. 43 болчета, само за 3 минути някак ще го развия спокойно. По-добре 3 минути да развивам, отколкото 10 минути да облепна. Така ли е? Прав ли съм? Прав съм. Писна ми! Нож. Така, вдигаме малко проекта, да ни е по-удобно. И китосваме, вие няма смисъл да гледате това нещо. Китет. Правих ремонта в нас. Оня къде ще пакува. Майка му стара. Къде ще пакува, вика. Как ще пакувам без шкурен? Викам Филип. Аз. Дойде. Шкури не може да го направи. На здраве. Така право. Викам, я дай на мене. Пляс два пъти. Гипс. И какво правиш, батко, ти да не си работил на хотелите? Вика, Слънчев брег. Викам, Бреговете всичките съм ги обиколил, батко, аз съм майстър да куче. Към, знаеш как пия. Дори като си мажа филията с майонеза пак съм перфекционизъм. Пройка. Чинавика, много се стараеш. Викам, аз съм стъкър, аз обичам без зашкуре. Оправо, като съм без зашкуре. Даже само едно пастиране, после ако е същия цвятките. Тая броня правихме 4 парчета. Ножа от 2, бронята основната от 1 и тук едно парче от друга броня. Ще залепим едно фолио вътре на стъклото, да не ни пече на тиквичката, както казах в първия епизод. Първо трябва да зачистим тук винетки. Искаш да го вкараме кучето в басейна? Да. Да. Маме. Ще го пусна на парзалка. Оставя ги нищо. Един приятел дъщеря му гледа клиповете и вика: искам да гледаме Ончев! Как каза фланците, не фланците. Моля? Качвай се! Фантите сложили ги! И тогава ще цопнеш, да? Да, ама изведнъж ще цопнеш. Не, тук можеш да стъпиш.
прави. Гаден човек се е. Само където ме тормож заради това така става. Три лепенки за щастие. Това ще го лепна така и стана като пират в басейн. Пират в басейн, виждър, това е кораб, ей. Аз имам водя битки тук с океана се боря. А ти не искаш да си пират. Една снатка отрязах и се вижда право в водата. И много грозно лъча, точно ще топли водата, точно там където си топвам гърдура. Още не е дръпна толкова. Следващия епизод, че и десетна. Спойлер ще му отида. То гледай го, то не прилича нищо, той като подрасъл, като Гердан. Спокойно, Кари. Ела да помагаш. Ела да помагаш, че не мога да разлепявам тук едно. Дай, дай! Дай. Ей, тук трябва да го разлепим път. Това ще бъде съм цялата кола, докато разлепя това. Поздрав за Радо! Спойлера! Лепя спойлера, той пада. Пак го лепя, пак пада. Накрая залепи го вече, както трябва, той ми се обажда, пак падна спойлера. Викам, давай, да. Тък мощава, получаваме инфаркт. Той викам, етап ще справи. Викам, ей, с първи ма етап, получих сърдечен удар, ей. Да не ме заколи се, черно гост. Да не се постриеш, ей. Да не се удреш косата. Добре. Те малко те направо не знаеш какво ще правиш. Ако можеш да го удреш, удрязаш го, ако не. Красива работа, аз къде ще аз слагам, но не е тук простори това нова, да ми скачат мадамите по спойда, да ми го щупят. Сега ще хвърля басейна. Да те хвърляй! Табо... Чакай, ева тук! Колко преди ако имаш? Не знам. Искаш да се къпят всичките ми? А, не. Защо? Не са 100. 100 приятелки имаш? А? А не са 100. Упс. Колко са? А, 7. 7 приятелки. Е, вие ще съберете ли ще бе? А, чете. Един приятел. И два мъртва. А, без приятели. Само приятел. Е, не, приятели няма. Само приятел. Ади да я искам. Не, момчета няма да се къпят басе. Добре. Компот. Падна нещо. Какво беше това? Бе, бе, какво направя тая котка, бе? Всички винтове, човек. Ти си ми племенница, няма да вкараш момченца да. Ми, няма да... Аниса! Няма да по парзалката. Счупи му камерата сега, момчета и това. Добре, че не е бъде. Бе, полека, бе, турудо ли в кучко сега? Данка, Данка, кифтета няма, ей, гладен съм. Стимул нямам да работя, да шкуря. Сега, ако имаш едно кифтенце, сочо. Кажа, че ми потекаха лигите. Кари! Това много бавно съхне. Ще гледаме утре рано сутринта да станем на слънце. Айди бе! Чакай бе! Чакай, само няма да можеш. Много е срам от камерата. Тука много ми е страшна камерата. Кута е страшно бе, тя не хапе. А само аз мога хапе. Добро утро. Почваме да разглобяваме фаровете. Почваме да китосваме маската. Продължаваме напред с боядисване. По-топло времето и по-вече съхне кита. Завършва седмия епизод. Защо ли? Защото 8-ми да започне с чукане. Ама не чукане хубаво да е. Чукане на маската, защото е малко крива. За да може после като сложим новите бъбреци да има страхотна линия. За сега толкова. Позабавлявахме се. Ушкурихме цялата кола. Подготвихме я за филер. Има още малко за кит. Ще я покитосаме, ще филираме. За да може другия епизод вече да е боядисане. Да почваме да изглобяваме. Другия епизод ще купиме болтове за фланците. За да може да ги сложим, нали знаете, така изглеждат.
парове, марове, ще наредим всичко, дървени, мървени, вече абсолютно всичко вече. Надявам се да я завършим в другия епизод. Винилът е поръчен, чакаме само да го обшият, да го залепят, да го монтираме, след това тървениите да наредим, да ги лакираме и вече да има завършен вид на басейна и е тогава да се забавляваме. Тъй, гледайте, шервайте, коментирайте. Много, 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 много коментирайте. Ай, чао!